Джоин Истън от Bloomberg в Лондон. Здравей, Джо, как са пазарите в Лондон? Здравей, Вероника. Европейските акции се повишиха в понеделник, водени от оптимизма в кампаниите за вакциниране, които подкрепиха всичко от банки до акции на туристически компании. Стокс 600 се повиши с 0,9%. Минните компании поскъпнаха, а също и енергийните, на фона на повишаващия се петрол. WTI мина $60 за барел, на фона на арктическия студ в южните части на Съединените щати. Ниските температури в Тексас, които предизвикаха смущение в предлагането. Обратно в Европа, FTSE MIB се повиши с 0,9% в Милано, след като Марио Драги положи клетва като министър-председател на Италия през уикенда. Това бе много позитивно прието от инвеститорите. Британският FTSE 100 се представи над очакванията, а също и паунда се повиши, след като британските държавни облигации, след като страната мина прага от 15 милиона ваксини. При индивидуалните акции Vivendi се повишава най-силно в Европа, след като медийната група каза, че обмисля да отдели подразделението си Universal Music до края на годината. Най-големият акционер Bolloré също се повиши. ArcelorMittal също се повиши, след като обяви, че ще започва програма за обратно изкупуване на акции за 650 милиона долара. Биткоин продължи да расте през уикенда и почти стигна 50 хиляди долара през почивните дни, но сега е леко по-ниско. Какво се очаква, имайте предвид, че американските пазари са затворени за празник. Имаме затворени пазари и в Китай, и в Хонг-Конг, заради лунната нова година в Азия. Това са нещата, които трябва да знаете. Приятна седмица от мен. You too, Joel. Thank you very much for this information.